виж огъня в очите ни, той горите ярко, загърби страховете си и полети високо, високо, силните принцеси блестят ярко. Добре всички, господин Пай Пай Пърсър композира тази песен да накара Пески тук да изяде тези орехи. Престани! Впечатляващ пръв опит за мелодична манипулация. Кой следва? Ами ти, Мелоди? Разбира се, тате. Песента ми ще напъти малка мишка до сиренето в края на този лабиринт. И сега да ударим малко нещата. Обръщане, не може да го контролираш. Тате, мога това. Проклятие, не си намислех, че ще проработи. Не мога да спра да танцувам. Какво магията на Мелоди ни кара да танцуваме? Какво значи това? Не мога да спра да танцувам! Цялото училище не може да спре да танцува и вината е моя! Трябва всички да танцуват в синхрон! Хей, Рейвън! Мисля, че този ритъм се нуждаят малко побутване! Сега слушайте, оставете DJ Пепър да ви движи! Това е! Сега след мен! Дръжте короните, защото DJ Пепър ще поработи над малко магия! Ето нещо малко за вас, бунтари, там вън! Мелоди, успя! Ние сме в синхрон, магията е развалена! Това беше жабкостично! Пусни го пак, DJ Пайпер! Накарай да се движим, Мелоди! Добре свирено, Мелоди! 6+.